Ами, Мими има в апартамента си един шкаф, който е пълен с някакви тетрадки, в които тя пише някакви случки и рисува някакви илюстрации и такива неща. В смисъл, обожава да пише и да рисува на всякакви теми. Има хиляди такива изписани тетрадки още от малка. Втория факт, тя мрази, ненавижда Копър и Магданов. Също от малка. Не знам защо, просто ги мрази. Третото е, ами, през лятото обичаше да гледа кетч. Заедно гледахме, в смисъл, като седяхме до късно и нямаше какво да правим вечер. И завивахме се, говорихме по скайп с камера и си говорихме така. В смисъл, това го правим от отдавна. И петото, не се сеща в момента. Например, нещо скучно, но любимият цвят е синьо или лилаво. Преди обожаваше розовото, всичко и беше розово, където и да се обърнеш розово, но сега не го харесва толкова много.